Хора, нещо става. Ти да не ги викаш сега, бе? Взел съм нещо, което наистина може да привлече нещо. Какво? Аз искам в и там пентаграмка ли то? Ай, сега, бе. Чакайте, там преди да закачите кукурите! Със светена вода ще отпускам всичките! Сме в най-страшната гора и отиваме да изследваме най-обладаната сграда. Ела за малко. Взел съм нещо, което наистина може да привлече нещо. Какво е то? Тъй, че- Добре. Не знам. Голямо е, бе. А? Внимай, че има стъкла, не съм на блиня. Мазето! Нека първо да разследваме мазето. Да, може ли джаджата с звуковете сам да покана видеото? Ето с тази джаджа усещаме енергията, която можем да се долови от духовете, така че след малко ще ги пробваме. Още ли има? Айде. Тук явно е спал някой човек. Добре. Аз или нас, хора. Нека да насочим нещо, ще получи някаква енергия. За сега, хора, някак си чисто е за сега. Назаре, още. Хора, сега ще направим един тест, ще пусна джаджата, когато отида там и ще видим дали ще се опитам, когато светли. Усетихме вече, че има присъствие. Мъж ли си? Ако си мъж, предизвиква си много добре. Над 20 години. Добре, хора, светна. Живял ли си тук някога? Айде да го питаме какво точно е това нещо. Да почнем да изреждаме. Извън този свят ли си? Дух, призрак, живееш ли от отвъдното? Какво ти е? Не, брат, стой. Какво е това? Някой демонични работи. Стой, гледай тук. Брат, вярваш ли? Кажи ми, стои са просто за камерата. Неща. Да. Няма ли Ленче? Ама не е обърнат кръст, нали? Ленче, ме обича. Айде да го питаме, българин ли е? Българин ли си? Не, мангал. Тихо, ма! Добре, турчин. Англичанин ли си? Чакай, какъв ли сте тук? Мъмница. Бил ли си англичанин? Добре, окей. Търсиш ли отмъщение? Добре, хора, търсиш отмъщение. Искаш ли да се тръгнем или искаш да останем още малко да разкрием? Добре, мисля, че иска да останем хора. Питай, картините и Има картини. рисунките с цел ли са? Има ли нещо общо рисунките в тази сграда с теб? Да. Хора, аз лично не съм разглеждал цялата сграда, така че изключваме телевизора за момента. Нека да учим да разгледаме рисунките. Що си мислят, че е бавка или че нещо. С това нещо базик не става.
Лошото е, че има стъкла и лъкове. Аз съм с теб. На какво ме прилича това? Тук има вход. Това на мен много ми прилича на сякаш на училище, обаче. Не, влизаш, там има стаи, нагоре има стъпала, тук има стаи. Сега толкова, те стулка нагоре, що са за теб? След малко. Не, тут трябва да се разгледа всичко. Не. Нека да се качим нагоре. Тук няма нищо, хора, дори няма и нещо като календари, където може да се ориентираме през коя година е изоставено. Айде настъпиме вперед. Хора, тук включихме и UV фенера. Давай. Или лагате я растенче. И да почина там към стената. Я. Виж сега. Какво, момиче? Еба тя. Ела да разглеждаме. Някой може да... А видя ли те? Хора, тук пише един надпис, нека да се гледаме в него. Иде. Тук излизаме на една тераса и тук може да видим нещата от вън. Само може ли да обърнем внимание на този надпис? Искам да видя дали нещо има, което може да ни ориентира. А видя ли те, възмяна ми минава всяка рана. Да видим и тази туалетна. Може да хора дори най-малкия календар, бележка, може да ни подскаже. Какво има? Я светни. Светни с телефона. Хора, нещо става. Ето тук. Хора, това може да е общежитие някакво. Ела, светнете, тук има шкафове, елате. Не. Хора, сега се качваме на, мисля, че финалния етаж, като има електричество. По принцип има една стълба и което е за друго помещение. Там също има ЕМФ. ЕМФ. Чакайте се, да на снимка. Хора, нека да усетим дали ще има някакво напрежение. Ако имаше шеше да Внимавай. Горе, не за всички. Взема камерата. Ето тук има правете деца, не. Правете деца, не черти. А това какво е? Нещо с латински? Дали ще го ядосаме поканим някой молитва? Нека да опитаме хора, това не е за да ядосаме нещо. А за да се предпазим. Ти да не ги викаш сега, бе? Искаш ли да се махнем вече? Много. Още ли? Да, още. От... Тук ли си умрял? Още. Да. Боже, да примиква. Много ли те ядосваме? Буквално преди малко го прочетах. Ама какво значи сега примиква? Ако не премигва е лошо, ама ако стои ей тъй, По-добре. още по-лошо. Между другото, тук ми хареса изключително много. Горе. Ти не беше там. Аз бях. Чала мен ме страх да се кача чак горе. Не, брат. Той видя всичко. Аз го питах, искаш да стане може и то вече си чувства, брат. Буквално не спира.
Я дай някъде, ако ме запък, чакай да видим някакво в тази. Ние ходихме на всичко сега. Не, аз искам в и там пентаграмка ли до? И там пентаграмка ли до? Давай, давай, давай. Опа! Какво? Смело. Маля. Опа! Опа. Брат, тук трябва да пробвам. Ела да видим първо отвънка има ли нещо. Не, това е ската. Бах ти пентаграмата. Има ли още? Има ли още? Вижда ли има още? Пентаграм, някъде или само една? Идвам тук. О, съм тук. Чакай. Не, усещам. Мале колко добре е нарисувано, човек. Това е козел с рога настрани. Давай, дайте при нас на това другата, те срещу мен, давай. Върти го. Ако стане нещо. Хваща ли се и отдаде вратата, да. Има ли някой тук? Нека свети червено, ако има. Оранжевото е оранжево? Да. Говори го беше. Мъж или жена си? Ако си мъж, свети червено. Жена ли си? Тази стая обладана ли? Ще стане ли нещо лошо в тази стая сега? Светът спада. Дявола тук с на нас ли е? В момента има ли някой в тази стая? Тук, сега. Около има ли души в стаята? Някой умрял ли е Тук. тук? Брат, тук няма никой. И така. Що? Болите. Брат, си да веднага. Само е. Става, брат, на буквите. Чичубара. Добромире, не стигнете за една минута, не знам какво ще ни прибира. Чакайте, там преди да се качите по колите и със светена вода ще отпръскам всичките.